Усещане за България е документалната поредица, в чието епизоди ви срещаме с онези наши сънародници, за които чувството за принадлежност към българските ни корени и историята, която всяка по-голяма или по-малка общност гради, е важна част от живота им. В епизоди 13 и 14 от поредицата екипът ни гостува в град Бяла Слатина, за да научим повече за безценното наследство, побрано под покрива на един храм. Така местните жители са нарекли при църковната музейна сбирка, създадена неотдавна от тях, за да съхрани поне част от паметта за миналото на града и църквата. Хората са дарявали труд, време, пари, ентусиазъм. Нашата цел е да продължи този храм да бъде един духовен център за града, за да могат така поколенията, и днешните, и бъдещите, да се докоснат до тази духовност, която носи. Безценното богатство под покрива на храма Света Параскева обаче е нещо повече от съхраняваните там ценни експонати. Безценното богатство са хората, обединени около храма, които без парадиране или гръмки фрази, с делата си се стараят да оставят следа. Аз мисля, че ние имаме дълг, който трябва да изпълним. Защото като ще дойде един момент, когато ще ни питат какво сте направили, но също ще ни питат и какво не сме направили. Защото паметта е важна. А хората, които създаваме настоящето днес, имаме привилегията и отговорността да избираме какви частици от нея ще пренесем в живота си утре. Не пропускайте Усещане за България в програмата на Дестинация БГ.